работим с заместник кмета Николов по източната част на града, на изток от Патриархи в Тими. Знаете, че по организацията на движението, знаете, че отдавна говорим за еднопосочното движение, което трябва да бъде въведено. Вече имаме одобрен проект, който е съгласуван с КАТ и там ще започнем през следващите седмици по етапно въвеждане на еднопосочни улици. Господин Николов ще даде повече информация за организацията, по какъв начин ще се прави. Това е втората тема, която започваме в съвсем краткосрочен план. Отделно от това... А това, което предстои е, и както казах, ще бъде част от генералния план, е одобрено от КАТ. Започва поетапно следващата седмица от северната част, всъщност от фабрика Загорка надолу. Улиците няма как да ги кажа сега. И на изток от Патриархи в Тими. За да може да се получи това, което се получи в централна градска част, с много паркоместа, еднопосочните улици ще дадат тази възможност. И изчакването на автомобили, както е сега в малките улички, дава възможност за увеличаването на азотните оксиди в града, за фини прахови частици и така нататък. Знаете, че работим в тази посока. Транспорта и неговата организация е част и от екологията на нашия град. Ще ви дам един пример. Около Иван Вазов училището знаете, че е правено нещо частично. Например, едната улица Любен Каравелов е еднопосочна, следващата обаче е двупосочна и така нататък. Има много малки улички, които не може да се разминават два автомобила, има много нови кооперации построени. И в момента трябва да се изчакват в началото на улицата, за да могат да преминат. След промяната в организацията, това ще бъде преодоляно, ще се гарантира това, че хората ще могат да се движат безпрепятствено и да не се създават задръствания по малките улички и съответно да се отворят повече паркоместа около тях. Еднопосочните улици са, знаете, първоначално непопулярна мярка, но в цяла Европа е направено движението така. Да не говорим, че в големите градове, в Европа, дори и големите улици са направени еднопосочни и по този начин много по-бързо се изнася трафика и много по-безпрепятствено, много по-безопасно е, когато има движение само от едната страна. Така че е направен този план и господин Николов като срокове. Следващия месец ще бъде реализиран в рамките на... Месец май, да. Ще бъде реализиран... На цяло.